Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е понеделник, 27 юни 2016 година. Темата тази вечер е Европа на кръстопът. Нормално е, досещате се, защо съм формулирал така темата. Удоволствие е да ви представя моя гост, Иван Петров, социолог. Добър вечер, господин Петров. И моя колега, водещ на телевизионно предаване в една от телевизиите, но няма да задълбочаваме върху това. И така, Европа на кръстопът. Решението, изхода от референдума в Великобритания, какво става с Европа, къде отива европейския път, как ще се развиват, какви са основните тенденции в Европа, как ще се развиват те. Ето на тези теми ще поговорим. Ще поговорим обаче и за глобализацията, за това какви възможности, но и какви опасности крие глобализацията, кой се опитва да прокарва глобализацията някакси под масата. Впрочем, моя гост има така разработки точно в областта на глобализацията и това е една от причините да ви поканя, колега Петров. Интереси. Така. А въпросът, който ви задаваме в нашата традиционна SMS-анкета тази вечер е: очаквате ли други държави да проведат референдум за напускане на Европейския съюз? Очаквате ли други държави да проведат референдуми за напускане на Европейския съюз след Великобритания? Знаете как можете да отговорите на тези въпроси, като гласувате, изпратите SMS на кратък номер 1914 с текст да или съответно не. Според това, какъв отговор вие лично предпочитате? Очаквате ли други държави да проведат референдум за напускане на Европейския съюз? И така, да започнем с едно кратичко припомнение на събитията, които се случиха четвъртък, гласуване, което изненада мнозина, включително и мнозина от привържениците на Брекзита, напускането на Великобритания от Европейския съюз, вътре в самата Британия. Мнозина от тези, които гласуваха за напускане, бяха изненадани от резултата. Колеги, видео. Така, първите реакции след съобщаването на резултатите. Над 33 милиона и 577 хиляди избиратели участваха в този референдум. Това е над 72% от хората с право на глас в Великобритания. Близо 52% гласуваха за излизане на Великобритания от Евросъюза. Малко над 48% гласуваха Великобритания да остане в Европейския съюз. И така, от този момент започнаха големите драми и вътре в Европейския съюз, и вътре в Великобритания. Достатъчно, колеги, достатъчно с това видео. Просто исках да напомня събитията, но първите реакции извън Великобритания дойдоха, разбира се, от Париж и Берлин. Двете държави, които представляват гръбнака на Европейския съюз. И това, което виждате в момента, Оланд, френски президент, Меркел, Ангела, германският канцлер, които обявиха веднага, че така са напълно единодушни за това как трябва да се действа в тази ситуация, свързана с решението на Великобритания да напусне Европейския съюз. Половин час разговор по телефона проведох от началото. Те след това направиха, обявиха, че ще направят и среща. Днес може би дори в момента трябва да има среща с Ангела Меркел, френския президент, и Ренци, министър-председателя на Италия. А също така трябваше да е проведена среща и с Доналд Туск. Достатъчно, колеги, достатъчно и от тези видеоматериали. Паник! Бих казал разбутване на кошера,
Една аналогия бих направил такава. Ако виждате сте как като се разбута един кошер, се разжужават пчелите, почват да летат панически в различни посоки. Общо взето, едно усещане се усеща за паника, тревога, прибързани реакции, може би дори невъздържани коментари, които бяха много характерни за част от българския, може би самопровъзгласил се като политически елит, защото думата елит е така с натоварена и с повече истинско съдържание, но тази паника се забеляза и тези почти истерични реакции не само в цяла Европа, но и в България в частност. Беше много интересно да забележим как няколко тук политици, общественици заявиха едва ли не, че не трябва да се провеждат референдуми, че хората са, не трябва да бъдат питани, че трябва само експертите да взимат решение, с едно назидателно мнение. Още по-скандално беше така разпространението на анализите, че възрастни хора почнаха да правят статистики и тези, които са гласували, едва ли не нямало да живеят много. Оставали им 15-16 години живот, но 16-17 годишните щяли да носят последствията, които хубаво било да гласуват. Имаше хубав коментар във Фейсбук, четох. На хора ми тогава да дадем право и на 5 годишните да гласуват, а може би и на пеленачетата. Така че тези реакции обаче показват, че явно статуквото, хората, които са свързани с сегашното устройство на Европейския съюз, което не е Европа, това е много важно да отбележим, едно е Европа, друго е сегашното битие на Европейския съюз, който е свързан с много проблеми в начина си на функциониране, усещат някаква несигурност за своето бъдеще като хора на позиции. Голяма част от тези коментари, за които говорихте, те пълзнаха, разбира се, в цяла Европа. Техни така основни носители бяха същите тези медии, същите тези кръгове, които обявяват за популист, расист и ксенофоб, всеки, който започне да им поставя някакви логични въпроси. Примерно от рода на въпроса, чакайте сега, когато казвате широко отворени врати, заповядайте, драги мигранти, бежанци, давате ли си сметка какво ще ги правим? Тоест, как тези хора, как ще ги интегрираме, какво ще стане? И отговора веднага, ксенофоб, расист, популист. В България най-гласовити бяха точно тези, които обявиха себе си за единствените истински демократи. Точно те започнаха да се изказват против референдумите. Точно те започнаха да обвиняват британския народ, колко бил тъп. И как, разбирате ли, селените били гласували, докато високо образованите гласували иначе, селените и възрастните хора. Аз обаче имам един такъв въпрос. Вярно е, че хората над 60 години, даже над 65 години, в огромното си, големия процент от тях гласуваха за напускане на Великобритания от Европейския съюз. Да, това са по-възрастните британци. Само, че имаше един референдум на времето преди много-много години, преди около 40 години, за влизане на Великобритания, само, че тогава не беше Европейски съюз със сегашната структура, а в Европейската икономическа общност. Тогава същите тези хора, които сега в мнозинството си гласуваха за излизане от Европейския съюз, само че като млади, 20-те няколко годишни, тогава гласуваха в огромно мнозинство за. Сега гласуват за излизане. Как да се обясним този феномен? Какво се получи? Много е важно да отбележим, че има една голяма подмяна на понятията. В момента се налага тезата, че едва ли не който е гласувал за излизане от Европейския съюз, в случая тези граждани на Великобритания, те са гласували против Европа, против идеята за Европа и за Европа на Обединените европейски народи. Истината е, че Европейския съюз мутира значително, първо като първоначален замисъл, второ като практика, а накрая като реализация. Всъщност, откакто беше прият договор от Лисабон и влезе в сила, беше пред 2007, влезе в сила 2009 година, ние наблюдаваме едно постепенно променяне в движение, като че ли задкулисно, на идеята за обединена Европа на европейските нации и все по-силно движение към една Европа-държава.
плавното отнемане на държавен суверенитет беше съпроводено съответно и с много кризи, които тази стремяща се да се образува като държава, без да го заявява. Всъщност това е една вътрешна интенция, едно намерение, което си проличава от всяка една стъпка. Този Европейски съюз в същото време показа изключително голяма неспособност да се справя с реални проблеми. Стигна се до там, че се получиха ситуации, които напомнят един хумористичен филм на времето, имаше има ли пилот самолет. За тази мигрантска криза, за която вие споменахте, буквално си сменяха мненията през няколко дни европейски лидери. Освен това, за разлика от Дейвид Камерън, не си поеха никаква морална отговорност да си подадат оставката. Не поеха никаква морална отговорност и за това, което се случи терористичните актове в Париж, които се получиха в Брюксел. И освен това, да не забравяме, че европейската икономика бавно, но сигурно забавя своето развитие, защото след кризата 2008 година, какво наблюдаваме? Бавно, постепенно. Пример ще ви дам с една Италия, която е член на клуба на най-развитите икономически страни, ами там предприятия се закриват, положението не е добро, вътрешната задлъжнялост нараства. Следователно, първо, в последните вече няма и 10 години, икономически проблеми се задават. Второ, задава се абсолютно неяснота как ще се реши проблема с нелегалната миграция, защото миграционният потенциал са милиарди хора. Т.е. тези, които живеят в третия свят и биха искали да се заселят в Европа, това са едно население много повече от сегашното население на Европа. И хора, които идват от съвсем други култури, съвсем други традиции. Третия пункт, по който Европейския съюз показа проблеми в своето развитие, е, че голяма част от населението почна да чувства липсата на връзка между това, което почти самопровъзгласили се като политически елит, налага като някакви ценности, това, което хората усещат. Всъщност, получаваше се една ситуация, в която се спускат някакви ценности отгоре, които се казват, това са европейските ценности, но никъде не се е провело гласуване да се питат европейците, това ли те определят като ценности или не. Постоянно се повтаря мантрата за европейските ценности, но не е ясно, те кой ги е спуснал? С някакъв парашут, може би, тези ценности. Не се говори за това, но постоянно се повтаря, постоянно се налага. Стигна се до там, че хората в големи части от Европа, в много държави, почнаха да се чувстват несигурни за това, доколко могат да запазят националните си култури, доколко могат да запазят националните си икономики, доколко могат да запазят своите традиции, доколко всъщност са свободни, защото се получи усещането в големи части от населението за една невидима, прокрадваща се полека-лека диктатура на политическата коректност. На правилния език. Невидима ли? Аз си мисля, че тя стана доста видима напоследък, да. Макар че мнозина не искат да го забележат. Един от най-драстичните примери беше ситуацията в Кьон. Когато колко дни подред мълчаха и медии, да, понеже и големи им били медии, казат, така. Били им казали им да не приказват, защото видите ли, това можело да бъде използвано за настройване на хората срещу горките бежанци. А там ставаше въпрос за невероятна свинщина. Излязоха обаче и други факти. Не само там, от много други градове в Германия. Швеция. Фалшифициране на статистика. Криене на престъпления, извършени от мигранти, кражби, нападения, изнасилване, криене умишлено с години, за да не се били създавали настроение. Нещо повече. Ако някой постави този въпрос, беше автоматично обявяван за расист, ксенофоб и фашист. Още по-скандално. Имаше не един и два случая, когато самия опит да се разговаря за това, че има някакъв проблем, е повод да гракнат срещу тебе от всички страни някакво много странно обединение между
неолиберали и такива левичари, даже крайна левица, да гракнат от всички страни и да те обявят за най-лошия човек на земята. Господин Петров, това, което казахте вие преди малко, ако преди няколко години си позволехте да го кажете публично, щяха да ви рисуват с мустачки тук на... Ами, искам да ви кажа, че до голяма степен всъщност аз не съм съгласен с твърденията, че в България свободата на словото е на последно място и много назад. Напротив, скоро разговарях с една моя близка, която дойде от Франция, и тя каза, че страха на хората да кажат, на определени хора да кажат това, което мислят, е много голям. Та има случаи на хора, които за публикации във Фейсбук най-невинни търпят наказателно преследване, така че това го казваме в контекста на навиците на френския посланник постоянно така да ни получава, сякаш сме някаква колониална територия. Странно така нашия, да кажем пак така, самопровъзгласил се до голяма степен, политически елит не реагира в голямата си част. Но определено в Западна Европа тази така трудно видима или прокрадваща се диктатура на политическата коректност е доста по-силна, отколкото в Източна Европа. А това, което ви споменахте за тези инциденти, в подкрепа на вашата теза, бих казал, че тъй като имам близки, които живеят в Норвегия, в Швеция, в такива държави, които се занимават с изкуство, абсолютно почти са табу тези неща. А случаите на изнасилвания са хиляди, включително жертви убити. А табу е в европейското медийно пространство, голямото, да се казва какъв е етническият състав на извършителите на престъпления. Примерно, ако вие поискате статистиката във Франция, в Германия, в Норвегия, в Швеция за престъпността, може да се доберете до тази статистика, но вие няма да знаете какъв процент това е от кореното население, какъв процент е от първо, второ или сегашно възникналите маси, мигранти, които, да отбележим, европейския политически елит по никакъв начин не отговори на въпроса наясно ли е въобще с идентичността на тези хора, защото много повечето от тях дори нямат документи, лични документи. Е, това са от новите мигранти, от новите тълпи, които пресекоха. Които изобщо не са само и сирийци. Те са... Да, разбира се. Да. Говорили сме много пъти, но по-старите, тези, които идваха така през всичките тези години, имаха документи или поне повечето от тях имаха документи. Ами, тъжното е, че тези по-старите, които са вече второ и трето поколение, тази Европа, която и тези западноевропейски държави, които много често България получават по въпросите за интеграцията, те доказаха, че напълно се провалиха в опитите за интеграция. И тук да се върна на темата. Европа на кръстопът. Европа на кръстопът. Сега, това, което се случи през последните години с атентатите, то започна, впрочем, преди няколко години с едни бунтове. Спомняте ли се в Франция, как? Която беше смятана за страната с най-мултикулти, нали, така, обществото? Те бяха няколко вълни и включително опожаряване на хиляди автомобили. Така. Всички тези трусове, вече с върха с серията от атентати, накараха европейците да започнат, европейските граждани и част от европейските политици да започнат да се задават някои въпроси. Тук дори припомням се един куриозен случай. Преди няма и две години Ангела Меркел заяви, мултикултурализма е мъртъв. След което минаха няколко месеца и тя рече: добре дошли, елате, заповядайте всички в Германия. Без въобще да и пука, че за да стигнат до Германия, те ще прегазят като стадо бизони всичко по пътя си, както и стана. Нали, не обиждам хората, защото някои от тях наистина бягат от ужаси. Има и страдащи, разбира се. Има и хора, които не се прави така. Могат да бъдат приотени, но при всички случаи цялата тази ситуация беше много скандална. Не само заради това, че нямаше никакъв критерий кой наистина е бягащ, кой наистина има нужда, кой е неясен субект, а и защото европейският елит и европейските политици, които движат нещата, такива като Ангела Меркел, като Оланд, като Юнкер, те по никакъв начин и не поставиха защитата на Европа
спрямо другите субекти в международното право. Ще ви дам следния пример. Значи Съединените американски щати обявиха, че ще приемат 10 000 души от Сирия, след което Конгреса блокира това нещо, 27 губернатори се изказаха против. Не знам дали няколко хиляди човека приеха Съединените американски щати, които са цял континент, огромна, първата икономика в света. Сега с Китай, нали, са малко, мерят се кой е по-силен, но при всички случаи една държава, която е така, държи на мултикултурализма. Какво ще кажем за Австралия, чийто флот Австралия и беше позволено, никой не е нападна, ООН не е нападна, неправителствените организации не е нападнаха, когато тя блокира лодките и спря и стигна до нулеви нива. Тоест Европа се чувства единствена длъжна, тя беше дискриминирана Европа спрямо всички други. Къде е Япония? Къде са Катар? Къде са Саудитска Арабия? Богатите държави? Защо само Европа е длъжна? Там приемат мигранти в Саудитска Арабия и Персийски залив. Но без да им дават гражданство като слуги. Не, не им дават гражданство, приемат ги като работници. Да, без гражданство винаги могат да ги изхвърлят. Нямат право. Там не че има много големи права в тези страни, но все пак. Те нямат гражданство, винаги могат да бъдат изгонени от страната. И ги приемат само като работници. Разбира се. От високо квалифицирани, добре заплатени до черноработници. Да. Австралия е много характерен пример. И как? Защото скоро гледахме, мога да намеря видеоматериали тук, но нашите зрители са ги виждали достатъчно много. След като Балканския маршрут все пак беше затворен, отново се увеличи потока през Средиземно море. И там всякакви хуманитарни организации, нали, отиват, помагат на горките хорица, натоварени в някакви несигурни плавателни судове, лодки, кораби, геми, продънени и прочее, да ги спасяват и да ги стоварят на италианския бряг. Сега аз ще си спестя обвиненията към подобни хуманитарни организации, че с тези си действия, наистина предизвикани най-вероятно наистина от хуманност, поощряват обаче контрабандата, влизат като част от пътя на контрабандата с хора, трафика на хора и стават косвена причина за смъртта на хиляди хора. Но спестявам си ги, те са хуманитарни организации, наистина отиват, помагат. Аз се чудя какво прави италианския военноморски флот. Флота на НАТО там. Има някакви кораби изпратени на НАТО също там. Добре. Либия на практика е разпаднала се държава. Сега в момента воюват там с ислямска държава, с не знам кого си, добре, но много е ясно откъде тръгват тези кораби, от кои държави, кои са пристанищата, кои са трафикантите, или някой ще ми каже, че не е ясно, че на разузнаването на европейските страни, на натовските страни, им е ясно как тръгват тези потоци. Те пресичат Сахара, за да дойдат до там. Това не са либийци, които в огромното си мнозинство, които пресичат. Не, да. Това са хора от Субсахарска Африка, те са черни, нали? Всякакви. Да, всякакво обида, да. Това са хора от страни като Мали, Нигер, Нигерия, и да не ги изрежам всичките там. Вижте, не се появи европейски политик, като изключим бунтарите от Източна Европа, като Виктор Орбан и други. Не се появи, който отговорно да каже, да, ние е хубаво да сме хуманни, хубаво е да помагаме, но може ли помощта на Европа за света да означава всеки, който иска да дойде да живее в Европа, който се чувства огнетен, страдащ, защото всъщност по критерия за бежанското право, всеки един човек, който каже, аз чувствам преследен от диктатура, а де-факто цяла Африка са диктатури. Почти, нали? Може винаги човек да каже, чувствам се огнетен, няма права на човека, преследват ме. Войни, много войни има. Добре, какъв е капацитета на Европа, за да приема страдащите по света? 100 милиона, 200, 1 милиард души. При положение, че 500 милиона е европейското население. Какво ще се случи с европейската икономика, с европейската култура? Въобще някой задава ли ясно въпроса какво би се случило, тъй като мнозинството от приезжащите са последователи така на мюсюлманската религия в сунитския вариант. Примерно след 10-20 години при темпове на раждаемост. Има ли вероятност да се оформи някаква такава подобна на етническите партии, религиозна основа в България? Господин Петров, аз имам следния въпрос. Ходили сте вие в европейски страни? И ние сме европейска страна по принцип, а и член на Европейския съюз от 2007 година, но ако вие или пък аз да панем по средата на Франция или на Германия или на Белгия и обявим
Няма да ви спазваме законите, бе. Ни пука за вашите закони. Ние си имаме наши собствени закони. Какво ще се случи с нас? Ами... И защо не се случва същото с тези, които проповядваха подобно нещо в легалните, не само в нелегалните, в легалните молитвени домове, там джамии, мечети, не знам какво си. Защо с тях това не се случва? Ами водещите европейски политици мълчат по въпроса, примерно, за инвестициите на Саудитска Арабия в размер на милиарди долари за строителство на джамии, за имами, които биват обучавани в доста радикална форма на исляма. Това не се забелязва и сякаш няма реакции. Освен това, да не говорим, че съмнението относно този политически управляващ кръг в Европа и начина, по който функционира, минаха и по други линии. Ако щете и за този задкулисен начин, по който почнаха преговорите за споразумението, търговско споразумение за търговия, инвестиции и партньорство, трансатлантическото Съединените щати, ако щете и за генно-модифицираните организми, всъщност миграцията е само беше, може би, едно от най-драстичните неща, които оголиха проблема, че се оформя на прослойка, управляващи този Европейски съюз, която губи връзка с гражданите и с начина им на живот. Аз говорих с един мой близък от Гърция, когато си говорихме, той каза така, каквото и да говорим, може да обвинява, че ние сме мързеливи или не работим, но ние живяхме няколко пъти по-добре, когато бяхме с драхмата. А сега в момента сме в една дългова спирала, от която изход не се вижда. Така че, говорил съм и с хора в Германия, имайте предвид, преди 20 години Германия се живееше много по-добре от сега. Следователно, усещането, че нещо не се развива по обещания начин, че тази утопия за щастливен живот в Европейския съюз почва да се руши, е всеобщо. Естествено, гасят се пожарите, обявяват се недоволните за ксенофоби или за крайни, но вижте, то се отвори и втори фронт на бунта. Значи не е само Великобритания. Вишеградската четворка твърдо отказа да плаща тези вноски, да приема. Ви как си представяте една Полша, да речем, африканизирана и арабизирана? Това яще Полска не сгинела, която се съпротивляваше толкова срещу руската окупация, нали, и те имат едно дълго господство на руската империя там. Значи, аз не знам хората... Полша като страна, която е да. Много боя разкъсвана няколко пъти между, да. Между Германия да. И Полша, нали, респективно и Австрийската Полша, империя. Значи, аз не мога да разбера тия чиновници в Брюксел как си представят, че ни обезпокояване ще пълнат с квоти хора, араби, африканци, азиаци, сунити... Еми, как полското общество безболезно би приело такова нещо? След 20 години да се събуди в една сунитска Полша, да речем. Това няма как да се случи просто. И явно има един такъв момент, че стремежа да изгражда на някакво мултикултурно общество, в което гражданите са атомизирани, сякаш няма значение народността им, няма значение религията им, те просто са някакви потребители в обществото, почва да среща пробойни. И това, което е Брекзита, е само един от симптомите на тези пробойни. Имаше една... Може би най-тежкият симптом сега. И така, продължаваме с темата. Европа на кръстопът. Моя гост в студиото е социологът Иван Петров. И въпросът, който сме задали в нашата SMS-анкета. Очаквате ли други държави да проведат референдум за напускане на Европейския съюз? Аз сега ще погледна на моя компютър резултатите. Ами до този момент от гласуваните 62% са отговорили с да, т.е. очакват други държави да проведат референдум за напускане на Европейския съюз и 38% са отговорили с не. Но стигнахме до тук, господин Петров, че британският референдум е просто върха на айсберга. Тоест събитието, което наистина разклати пластовете, което предизвика целия този трус, продължаващ трус в Европа. И всъщност е, може би, най-значимият момент от доста трусове. Е, да, няма, споменахме за позицията на Вишеградската четвърка. Говорихте за Полша, но можем спокойно да говорим и за Унгария, пък и за Словакия, пък и за Чехия, да. Разбира се, в по-малка степен, но също. Да. Ами Австрия? Изборите в Австрия, когато на ръба, обединени всичките, спечелиха срещу един кандидат, когато
описаха като някакъв крайно десен популист и така нататък, но спечелиха с 30 хиляди гласа и то благодарение на не много изчистеното от към процедури и гласуване. Виж колко меко го казвам. Имаше много нарушения, се го казвам, в броенето на гласовете по почтата. Но да кажем, че спечелиха с 0,5% гласовете против този, как го наричаха, крайно десен националист популист. Ами Холандия, ами Франция. Така, значи ние наблюдаваме една много ясна тенденция за фарсово дясно и фарсово ляво в Европа. Де факто, само вече, грубо казано, почти етикет остава дясно и ляво, защото големите дясни и ляви партии във всяка критична ситуация се обединяват и работят заедно в тандем да запазят статуквото. Те говорят като че ли с един и същия език, прави ли впечатление? Да. Само ние трябва да говорят, че са по-социални, а пък така. Да, имат някакви козметични вече различия. Почти са ксерокопия едно на друго. И тяхния генезис като поколение, като поведение от много изследователи може да бъде проследено от събитията още 68-ма година, когато много от тях са били радикални комунисти, троцкисти или анархисти, или радикални еколози. Но тези хора в момента, когато са с скъпите костюми, с големите заплати, да не забравяме, че само заплатата, не искам това да звучи популистки, но много хора не знаят, че заплатата само на един евродепутат е 15 000 евро, без да се броят всички социални придобивки, всички други бонуси, 1000 евро пенсия само за 5 години. А да не говорим за всички останали по-високи длъжности в безкрайната евробюрокрация и водещите политици в Европа, тези хора изключително бързо се синхронизират часовника и работят като един общ организъм при всяка една тенденция, която застрашава това статукво на тяхното виждане как да се развива Европейския съюз, което тяхно виждане те представят като носителство на някакви ценности, които, пак казах, не е ясно точно как те смятат, че са единствени и безалтернативни за начина, по който да се развива Европа. И в Австрия беше такъв пример, разбира се, защото в край на краищата този... Колеги, покажете картинка от лаптопа, ако може, защото това е интересно. От 17 часа е информацията. Германия и Франция ускоряват политическия съюз в Европа. Външните министри на Германия и Франция призоваха днес съвместен документ да се усили политическата интеграция в Европа, предадоха Франс Прес и ТАС. Идеята е в отговор на решението на Великобритания да излезе от Европейския съюз. И тук е много важен цитата на Штайнмайер и на Жан-Марк Еро, двамата външни министри на Германия, съответно и на Франция. Ще продължим напредъка към политически съюз в Европа и приканваме другите европейски държави да се присъединят към тази наша инициатива. Край на цитата. Сега ще ви помоля заедно с това да покажете, веднага след това да ни покажете и следващия видеоматериал, защото това пък е също много интересно. Видеоматериал, който веднага беше използван от всички европейски медии, т.е. тази тема беше използвана от всички европейски медии и от всички привърженици на превръщането на Европа в свръхдържава. Това е министър-председателя на Шотландия. Тя заяви, че след референдума Шотландия може да проведе своя референдум за излизане от своя страна, Шотландия пък на Обединеното кралство. Това от една страна. От втора страна Шотландия може да наложи вето на решението за изход на излизане на Великобритания от Европейския съюз. Истината е, че в Шотландия наистина мнозинството от избирателите, близо 62%, гласуваха за оставане на шотландското знаме, тези горди планици. За оставане в Европейския съюз, 38% гласуваха за излизане от Европейския съюз. Но тази тема беше подгрята веднага с подмятане, без да са дошли директни такива индикации, че и Северна Ирландия ще напусне Великобритания, Гибралтар ще напусне Великобритания, започна един дружен вой, дори злорадство как Великобритания ще се разпадне, но замяна това Европейския съюз ще стане още по-силен, още по-обединен. Това ли е отговора? Още по-пълна политическа
интеграция и какво означава политически съюз в Европа? Ами, значи, образно казано, две са възможностите, но после искам да се върна и към темата за Шотландия. Две възможности има, магистрални. Едната е тази политическа класа, която в момента доминира Европейския съюз, да предприеме ускорен курс с открити карти към изграждане на европейска държава. Тоест, вече да ни си играят с шикълки, грубо казано, и да кажат вървим към политически съюз, което значи в край на края ще вървим към тази отхвърлена на времето, ако си спомняте, имаше един референдум във Франция, който провали идеята за обща конституция. Мисля, да. Че и Холандия също гласуваха против. Да, да, да. Но европейска конституция, да, която... Която вече, предвижеше... директно подсказваш, че става въпрос за държавно управление. Втората възможност е по един и друг начин да се върви към това. Все по-голямо. Намаляване на националния суверенитет и засилване чакайте на... Чакайте сега, момент. Да. Лисабонския договор беше отхвърлен пък в Ирландия с референдум. И тук беше много интересно. Колчем, така тази хубава българска стара думичка, колчем допитат гражданите, избирателите, дали искат Европа, Европейския съюз, да се превърне в такъв тип федерална държава, към какъвто го тласкат, и то с едни хора на върха, които на практика не са избирани от никого. Те са плод на компромис, назначаване от страна на елити, които пък са назначени от други елити, и чак на трето ниво са тези, които са ги избрали. Тоест, там се губи връзката между избирателя и този, който има голям дефицит на демокрация в Европейския съюз. И колче да се стигне до референдум по този въпрос, давам пример, ви припомнихте Франция, аз припомних Холандия, после в Ирландия пък за Лисабонския договор. Това винаги се проваляше. Избирателя винаги, дори от страните, които са уж така привърженица на европейската интеграция, винаги казвам, не, ние не искаме такава федерация, не искаме малко по-друг съюз. Между другото, искам да ви припомня, че в Ирландия имаше прецедент на прегласуване. Тоест, тъй като елита не беше доволен от резултата от референдума, направиха втори референдум с много силна кампания, на която вече беше одобрен, защото нямаше как там. Доколкото си спомням, имаше законови пречки без референдум да минат нещата. И затова беше проведен референдум в Ирландия и не им хареса резултатата, направиха втори референдум. Но, тоест, така, думите за втори референдум в Великобритания, те си имат вече прецедент преди това. Не е за първи път. Ще правят референдум или като резултат? Да, се казва, резултат избори до дупка. Нали? Да. Докато им хареса резултата. Те, някои от нашинските демократи също така. Така казваш, яростните демократи. Георги Димарков каже така на времето. Георги Марков от сегашните, ако ги чуете, протести до дупка, сваляме това правителство. Ма те пак ще избърнат. Не, пак протести, пак сваляме. Протести сваляме, докато стане на нашето. Вие вашето сте някакви 5% в най-добрия случай от хората. Не можете да убедите другите, че сте прави. Понеже ги убеждавате, се опитате да ги убедите чрез насилие, просташки език и високомерие. Че вие сте умните, красивите и те, които разбират най-много от всичко. Естествено, хората ви отхвърлят. Не, хората имат право да ви кажа на протест. Аз даже лично съм участвал като граждан в някои от тези протести. Но въпросът е, че може би трябва да отбележим едно нещо, което не го казахме, че в Европа се допусна нещо много неприятно, твърди голяма сила и роля на неправителствените организации с чуждестранно финансиране в протестните движения, което постави под съмнение доколко те бяха поставени под някакъв контрол, под някаква режисура. Вкарвате ме в една друга много голяма тема, няма да имаме време да говорим за нея. Но това също показва бесилието на Европа да осигури някаква автономност, защото капитали, дори с неевропейски изход, безпрепятствено работят по една или друга посока за влияние върху политическите процеси. Нали знаете, че Съединените щати още от 60-те години, те се опариха тогава. Да. Не е напълно забранено, но там има задължение да се регистрират като чуждестранен агент. Да, това, което в Русия сега направиха, само че в Русия, разбира се, използваха тази черупка, за да наложат пълен контрол и забрана на такива организации. Да. Штатите е доста по-меко. Те или иначе го има 60-те години. Ако предложи някой български народен представител подобно нещо на Народното събрание, знаете ли какво ще се случи по всички телевизии, изключение примерно на тази още една-две? И радиа, и по всякакви, как ще гракнат всички, че въвеждаме фашистски режим.
Ами, какво да ви кажа? Какво значи фашистски режим? Законодателството на щатите, говоря, ако искаме да го въведем в България, ще се окаже, че е фашистко. Значи, според нашите храненици. По-скоро усещането е, че се прави някакъв опит да се наложи някакъв вид либерален фашизъм, подмолно, бавно, тихо и постепенно на политическата коректност. И има дефицит на демокрацията. Това бих казал аз, защото демокрацията значи хората да имат право на мнение, а не да бъдат преследвани, ако косвено, пряко остракирани, както има едно понятие, ако се различават от господстващото мнение, което се налага от големи медии, от господстващи политици, от икономически и финансови групи. Освен това, едно усещане има и се прокрадва за дискриминация. Хората се чувстват дискриминирани. Ако ти не си на висока властова позиция, ако не си в курса на това, което е правилната линия, малко наподобяваща правилната линия на партията от времето на Съветския съюз и комунистическия период. Всяка крива успорена с партията не е права. Да, ти може едва ли не да получиш така наречения вълчи билет, да ти бъде затруднена реализацията. Да, бих използвал тези понятия, които крайните либерали използват, а сега в един интересен така синхрон с примерно, които никога не проверяват към крайния ислямизъм, което е много интересно, за правата на човека. Хората с ограничени права се чувстват, защото правото да имаш сигурна държава, правото да имаш право на мнение, правото да се чувстваш добре, фундаментални права на хората биват всъщност ощетявани драстично. И това е не само в България. Добре. И все пак, да се върнем на темата. Започнахме, но аз ви прекъснах и се отклонихме. Вариантите от тук нататък пред Европейския съюз и пред Европа. Има, разбира се, различни мнения. Някои са на мнение, че съюзът въобще трябва да се разпадне, но съюзът все още не се е разпаднал. Вариантите за развитието му, какви се очертават според вас? Ами бих казал, първо трябва да изчакаме да видим, защото както в Ирландия имаше втори референдум, да видим дали тези сили, които искат втори референдум, ще надделеят. А сега добре, има една негласна информация, че примерно английския кралски двор, сега доколко е достоверно, е трудно да се провери, но косвено кралицата и нейните приближени са подкрепили за излизане от Европейския съюз, защото са усещали, че губят, усещайки вече силно центрирана Европа, те все повече губят влияние. Така това че там има явно силни лобита, т.е. не само, не целият британски елит е настроен, защото това ще има значение. Дали ще има втори референдум, както примера дадохме с ирландския, който да повтори и да направи правилния в кавички резултат за елита. Втория въпрос е дали ще има наказателна акция спрямо Великобритания, т.е. опити тя да бъде разкъсана като държава. Което да бъде би Самара да се сеща на магарето, т.е. което да бъде едно показно към всички други, които биха помислили да напускат или да оспорват начина, по който се развива Европейския съюз, защото ако, да речем, ефективно, ако няма прегласуване, ако референдума остане и се приложи като действие и си представим една наказателна акция, при която големи политически и икономически лобита, световни, бих казал, съдействат за разкъсването на Великобритания, това може да бъде като един стрес за всеки друг, който би си помислил да оспорва евростатуквото. Ако тези сценарии не се разгърнат, а има някакво мирно така напускане, без наказателни мерки, защото ще е ясно, че тези, както отвътре ще са породени, така ще са инспирирани отвън. Сега, нали, за разлика от някои, ще употребя думичката, дардорковци по различни там медии, и си давате сметка, че дори Великобритания наистина да си излезе по процедурите от Европейския съюз, няма да прекъсне връзката си, нито с европейската економика, нито пък някой къде се правят илюзии, че Лондонското сити щяло да се премести, няма да се премести, може да има някакви щети, но и в момента Лондонската борса продължава процедурата по евентуално обединяване, нещо, което започна далеч преди референдума и без да е ясно, ще има ли референдум за обединяване с Франкфурт.
То най-вероятно може би нещо такова ще се получи. Лондон и Франкфурт ще започнат да действат като един на борса. Няма да рухне британската економика. Да, може да има трусове, може да продължат... Вижте, възможни са някои спекулации тук, защото много хора направиха и много пари от този референдум, като заложиха на злато, на къси позиции. Хубаво да е, това е ясно. Аз питам за пътищата пред Европа обаче. Единия път го чухме. Тук е по-ясно политическо сближаване, което е дебел намек, ще продължаваме своята идея за създаване на федерална свръхдържава. Даже не конфедерация, ами федерална свръхдържава. Другите пътища какви са обаче? Естествено, другите пътища. Защото шамара на референдума, шамара от изборите от Австрия и могат да се повторят и на други места. Ами аз, почвайки това нещо, щях да продължа и ще довърша в следното движение. Да, разбира се, другата разумна алтернатива, естествено, е Европа на нациите, при която националните държави запазват своите суверенитети, в която те водят преговори за общия си интерес, при която Европейския съюз е предимно икономически общ пазар. Разбира се, обаче, вие си спомняте и знаете, че още на времето Кисинджер каза, абе, дайте ми един телефон в Европа, на който да се обадя, не на 27 или колко. Тоест, естествено, това би затруднило други политически субекти, други държави, свръхсили и глобални лобита в това да могат да кореспондират с тесен кръг лица, с които да постигат договорености. Сега, ще го кажа така. При всички случаи логиката е в интерес на гражданите това ударно лишаване държавите от суверенитет да спре. От друга страна, доколко обаче европейският елит, реален елит, икономически и политически, който е хванал юздите на този процес, ще е готов да пусне тези благини, тези власти, които има, това влияние, което има, няма да стане гладко. Тоест, очаквам нови сътресения. Това е моята прогноза, защото двата сценария много ясно се оформят. Единият сценарий е на засилване на интеграционните процеси във вид на вертикализация, при която по-слабите имат все по-малко значение, защото няма какво да се лъжим в момента. Хора като Ангела Меркел и подобни имат много по-голямо влияние, отколкото министър-председателя, да речем, на България или президента. Нали? Така, уж всички са равни, обаче някои са по-равни, както се казваше едно време. Да. Днес среща Меркел с френския президент, с италианския министър-председател. Да, естествено. Така, естествено. Така. Естествено. В същото време се говори, че са започнали контакти с страните от най-старото ядро Бенелюкс. Белгия, Холандия, Люксембург. Скоро трябва да видя, буквално следващите дни трябваше да има среща, мисля, че на Штайнмайер, с Вишеградската четворка. Срещата с балканските страни е предвидена за 4 юли. Ние сме най-най-най на опашката. Ами, виждате ли кръговете как са? Трите големи, нали? Германия, Франция, покрай тях и Италия, все пак, защото, нали, сега след като Великобритания напуска, трябва да има и една третата страна, също голяма економика, да не изпускаме Италия. Със старото ядро, така ще се поговорим същите дни веднага. След това с Вишеградската четворка, защото те все пак са част от западния свят. Те проявиха характер. Пак и, ако ги сметам, колко 40 милиона поляци, 40, 50, 60, близо 70 милиона души, все пак. Нали, и развити икономики сравнително, да. Да. И накрая вече те с... Ами, за съжаление, там, да, ние пак сме в ролята на 9-та, а бих казал дори 99-та дупка на кавала. Така, на да употребим народния израз. Което е тъжно, защото в тази ситуация, в която не се знае какво ще случи, между другото, в момента мисля, че и най-големите фактори световни, и те непълно не са сигурни какво ще случи. Защото, да кажем, дори и най-богатите хора на света, и най-влиятелните планират гъвкаво. Имат... Сега ще изписка телефоните, сега ще включа наши зрители. Забелязахте ли, покрай темата за Брекзит, тотално се пропусна от медиите темата за изборите в Испания, където се повтори почти идентично вариантът от преди 6 месеца.
пак дясната партия, Народната партия спечели най-много места, пак не стигат за да образува правителство, пак няма да стигнат дори с евентуалния съюзник, който е на четвърто място, забравих, тя е така дясноцентристка партия пак. По Демос, което смяташе, че ще помете всичко, си остана на трето място, дори с по-слаб резултат, отколкото на миналите избори. Социалистите са на второ място, обаче и те не могат да съставят правителство. Испания е следващата страна, която могат да тръгнат процеса на разпадане обаче. Ами, то има и проблеми в... Тя има подобни проблеми, както Гърция. Нали, знаем, икономически и дългови проблеми. При всички случаи... В общо европейския контекст, докато си говорим за Великобритания, не изпускаме ли какво се случва на южния фланг на Европа? То всъщност разделителните линии в Европа са няколко и те са първо между севера и юга, второ между запада и изтока. Трето, вътрешни разделителни линии има много в самите европейски общества. Тоест, те още не са намерили напълно политическата си опаковка, но аз примерно ще си позволя една прогноза, че в този контекст на несигурност, глобална и европейска несигурност, защото каквото и да се говори като приказки, реално има една европейска несигурност, България трябва да засили всички признаци на своята държавност, да засили националния си интерес, защото абсолютна сигурност няма в нищо. Тоест, розовото европейско бъдеще е неясно. Така, много малко време не остана за зрители, но все пак нека да ги уважим. Откъде се обаждате? От Нова Загора се обаждам. Слушам ви, бъдете кратък, извинете, че малко време не остана наистина. Ще бъде кратък. Да. Американската финансова прахосмукачка, която в момента е пусната, докъде ще стигне? Някой на гърбалица да я спре. Всички капитали в момента се източват към Америка. Добре, хубаво. Благодаря ви за вашето мнение. Кой очаквате да е спре тая прахосмукачка? Така, зрителя затвори. Следващия зрител, добър вечер. Добър вечер. Малък коментар от моя страна. Добре. Ази Европа цялата ли е на кръстопът, господа? Цялата ли е на кръстопът? И тази Великобритания, като напусне Европейския съюз, какво ще прави? Ще строи социализъм или фашизъм. И защо спряхме, господа, да наричаме онези капиталистически страни капиталистически? С какво са се променили? А, ние вече не сме социалистически. Ваня Минчев, Слугава, Рада Видинско. Добре, благодаря ви. Благодаря ви, че се обадихте. Господин Минчев, те са капиталистически тези страни, ама и Русия е капиталистическа, и ние сме капиталистическа. Сега как си направихме ние прехода, пък руснаците как го направиха, пък други как го направиха, много дълга тема, но са капиталистически страни, прав сте. То май само в момента чисто социалистическа държава е Северна Корея. Да, всъщност, ако погледнем в Китай, например, да, тя са еднопартийна система, но там цари държавен капитализъм. Знаете, огромни компании има, включително частни, борси и така нататък. Но Китай също е огромна тема, да не задълбаваме вътре. От тези старите социалистически останаха, тя даже Куба вече започна да отстъпва. Има една, която настъпва обаче. Венецуела се нарича, на Мадуро. Там, но не обаче... напълно, защото там все пак държавният монопол е в някои сфери, има и частна собственост. Докараха се до там, че и туалетна хартия вече нямат и че в страната, която не е с най-много запаси на петрол, света доказан, има повече отколкото Саудитска Арабия, повече отколкото Русия, няма ток. Защото няма кой да го добие този петрол и от него да произведе нещо, както и да е. Това пак е друга тема. Последния зрител, добър вечер. Добър вечер, господин Иванов. С молба да бъдете кратък. На вашия уважаван гост, Саш Николов, съм обаждан си от Франция. Здравейте, господин Николов. Много ми е приятно да се чуем и да се видим на екрана. Нали не вярвате, че всички онези големи милиардери, които известни зяди, колко са големи, те са колко от нас или по-дребни от нас, които вложиха много пари в Англия за изнасянето на тези заводи. И в Сингапур, в Индонезия, в Китай, в Испания, че се загубят така лесно парите. Хубав въпрос. Мислите, че те ще позволят така лесно на този референдум да подейства на тяхното излизане на парите от джоба? Как ще стане тази работа? Добре, благодаря ви, господин Николов. Предлагам ви да отговорите на този въпрос. Да, бе, наистина ли хората, които вложиха толкова много пари,
и които имат огромни финансови интереси, включително в Великобритания, в Лондон, като едно от трите основни финансови центъра в света, не само в Европа. Основен в Европа и един от трите основни в света, ще позволят да си загубят парите. Ами аз бих отговорил така, много интересен е въпроса на господина. Бих отговорил така. Доколкото съм изследвал и познавам начина на действие, и то не само в последните десетилетия, столетия на тези хора, а те обикновено са наследствени фамилии, които имат столетия опит в финансовите дела, чието богатство е много по-голямо от това, което е на така наречените най-богати хора в Forbes. Защото това е една класация на сравнително бедни хора. Най-богатите хора отдавна са открили инструментите на офшорните фирми, на скритата собственост, на подставените лица. Та тези най-богати фамилии, при всички случаи, тяхната практика е да залагат на много варианти едновременно. Даже има сведения, че в момента все още те до голяма степен поддържат както западната икономика, така и руската икономика. Да не говорим, че китайската икономика беше изцяло следствие на инвестиции на тези богати фамилии, някои от най-богатите от тях. Следователно, не трябва много да се притесняваме за тяхните финансови средства, защото при всеки един вариант на развитие, те няма да загубят своите пари. Общо взето, те залагат на всички кошници и работят с абсолютно всички международни играчи и държави. И винаги са предвидели доста добре ходовете на развитие на ситуацията. А може би имате лостовете да побутат нещата в една или друга посока? А имат и лостовете при нужда да побутат доста силни лостове. Защото ако говорим откровено, това е много важна тема и връзка с глобализацията. И това е проблем на науката геополитика, защото ако гледаме само политиката като продукт на решение на национални държави или наднационални структури, не трябва да забравяме, че има един паралелен пласт на големите пари. Големите пари са една много сложна джунгла, в която има големи хищници, средни хищници, малки хищници, организации, не толкова видими. И те също паралелно влияят върху политическите процеси. Затова е много трудно да прогнозираме, защото те не са толкова видими, колкото политическите субекти. Свърши ни времето. Разговорът е интересен, не би го продължил с удоволствие, но времето на предаването изтече. По темата Европа на кръстопът. Разбира се, ние няма да, как да знаем какво точно ще се случи, но пък можем да ви кажем какъв е резултата от SMS-анкетата. 63% станаха. Това е окончателният резултат. Момент само да го обновя. Да не би да се е променил в последните минутка. Две, не. 63% очакват и други държави да проведат референдум за напускане на Европейския съюз, а 37% не. И сега, без да да се опитам да бъда адвокат на когото и да е, но ми се струва, че следващата така интересна битка ще бъде в Съединените щати, където един от кандидатите, Доналд Тръмп, вече е обявен за клоун, за простак, тапанар, ретрограден и какъв ли не още. Интересното е, че по подобен начин го обвинява точно тая група от медии, тая групичка от неолиберални кръгове. И на мен също много ми е чудно дали няма да се повтори тази същата изненада, която ги споходи и след референдума в Великобритания. Не защото много ми харесва идеята на Великобритания да напусне Европейския съюз, а защото очевидно на хората започна да им писва, някой да им дърпа конците и то високомерно, наричайки ги та някакво стадо, тапаци, които не заслужават да имат право на демокрация, да гласуват и да избират. Това няма да свърши добре. Нито за Европа, нито за света. Така си мисля аз. Благодаря още един път на моя гост. Моя гост беше социологът Иван Петров по темата Европа на кръстопът. И аз ви благодаря.